Здравейте хора, днес ще направя едно кратко видео да ви разкажа защо не бях качвал толкова много време и защо някои от видеята ми ги няма вече в YouTube. Започваме като първо не бях имал доста време, понеже беше лято и се почивах и нямаше нужда да продължавам кариерата. Заради това реших просто малко да се почина цяло лято. Но сега трябва пак да наваксам. Но няма видеа, понеже някой ме беше хакнал. Като казах, че съм 2016, YouTube ме изкара и каза, че след 20 няколко дни ще ми изтрие всяката памет на телефона и всичко. И заради това не можах вече да правя видеа. Никога повече ми изтри всичките видеа, включително и абонатите и лайковете. Но добре, че ме оправиха телефона на време. Изтри ми само нещата от YouTube, абонатите и тези неща и видеята. Другото поне ми е запазено. Всичко друго. За радост. Скоро ще снимаме на Brawl Stars вече. Ще започвам отново да играя игри. Така че, моля ви се, абонирайте се за канала с камбанката. Ако направим 10... Искам да направим 10 лайка, за да може поне да започна вече Анди Студио да почне да казват 5000 лайка, за 20 000, 100 000, 1 милиард. То те снимат сигурно от 10 години. Аз снимам само от една година. И даже все още не съм вдигнал никакви абонати. Как да правя тук? Хора, искате ли да започна да правя много яки неща? Пишете в коментарите. А това ни края на видеото да ви кажа. Анди Студио, нали по някое време ще починат. Няма да имат повече видеа. А пък ще почнат работа и няма да имат видеа. Ако аз през това време не ваксам. Кажете, ще се абонирате ли? Ще оставете по един мощен лайк и така. Изтощен съм, но ще. Така че мисля да свършваме с видеото. Много ми хареса, че успяха да ми оправят телефона на време. И се радвам, че започнах кариерата ми отново. И сега за радост, заради това, че съм започнал кариерата си, ще направя един батлфлип. Гледайте се. Ще се продам поне, че няколко опита ще направя. Ще се опитам да направя батлфлип. От първия път. Как? Не, това няма шанс. А сега ще направя ето така. Ето за път, не от първия път пак. Това е малко по-трудно за мен. Вече грее слънце. Чакайте, много да правим батлфлип. Но поне направяйки един. Мале, всичко пристига трая. Това което... Чакай малко да изкъсим. Така мисля, че е добре. Винаги всичко става с кое си.
само трябва. Майко, колко е рисковано само това нещо. Вие гледахте ли новият YouTube Shorts? Как от Smooth става Pro? Вижте долу в канала ми ще го видите. Значи ботъл флип мога да направя, а това не е. Той ботъл флипа не е лесен, ама по-напрек трябва. Не на ръбчето падна. Сега ще го направя далеч. Вие само ще можете да видите дали съм го направил. Майкото. Аз съм пруто. Хора, представете се, ако направя капачка. Това е най-мъчното нещо. В момента много се размислях на батлфлип. Значи, някои хора ми казват, че се прави така, не така. Идея е едната да удря най-долу, другата на. Чакай, че сте аз обарих. Че аз чупих камерата. Капачка за малко. Резултата. Видите ли, ако го добра до стената, няма да е малко по-лесно. Чипи, чапа, руби, доби, давай, не, аз съм про.
Наистина ви казвам, гледайте ми видеото. Аз съм пълното пробро. Гледай, сега го правя. Гледайте, сега го правя, даже рая ми се едно. Видяхте ли? Не знам как да го направя на забавен кодерейта. И така беше туман. На колкото. Дайте още един патофлип за забава. Не, гледайте му видеото, аз съм пълното про. И не, нямам зелени хора. Аз... Добре, айде. Удари ме, ако има някой. Моля ви се, ударете ме. Искам да ме удрате. Нямам зелени хора. Защото нямам пари. Сега още един батофлип се забава. Да, наистина, още един батофлип за забава. Не, ама вие знаете ли, че аз съм по-ниски? Проблема ми е това нещо. Че аз не мога да правя. Винаги всичко става спокойно. Аз съм най-голямата брат. Ай, тапе се. А дали ще успея на капачка? Това между другото близко. Чакай малко. А дали ще успея? Гледайте се. Ще направя на тъпото нещо. Гледайте. Абе, аз съм тъп. Ти. Може да спея някои песнички. Ти, в сърцето ми си само ти, бони. Няма да гледам. Знаете ли какво са затворници? Какво направи? Не успях. То ми пада на крака. Се затворим и ти много трудно. Аз съм прото на земите. Аз какво се радвам, бе? Аз съм прото на земите. Какво се радвам, бе? Аз съм прото на земите. Аз съм прото на земите. Аз. И айде една последна капачка и айде ще ви казвам чао. Една капачка казах. Ти,
в сърцето ми си само ти виждани. Ти в сърцето ми си само ти. Ама толкова ли е трудно, бе? Толкова... Абе, аз какво се правя? Тъп. Аз какво се правя? Тъп. Аз какво се правя? Тъп. Ти в сърцето ми си... Направо, аз съм пълното про. Айде да ви кажем, абонирайте за канала с камбанката и айде да стигнем 10 лайка. И чао, чао!